Опа! Здравейте, хора! Днес съм си вкъщи и не знам какво да правя. Малко изглеждам така и малко по-здравно говоря, защото съм болна. Не мога да си отварям очите! Така. Искам само да питам хората с какво си обработвате видеята, защото аз буквално си го таковам с капкъп. Да, и съм много доволна. Виждам някакви зелени черти и някакво черно, където постоянно си ги обработват някакви супер известни хора. И не знам с какво си го обработва за Бога. Пишете долу в коментарите. Кажете ми, моля ви, с какво ги обработват?